Привщица. Добре, заварли. Каква е целта на пребиваването? Аз съм запален турист. Така? И съм част от движението за покорителите на 10-те планински първенци на България. От 2012 година разкачвам планински върхове, от 2011 всъщност. Uh-huh. И сега 13 години по-късно единственият връх, който още не бях изкачил от планинските първенци, връх Богдан, ми остана време най-накрая да дойда и да го изкача и него. И какви са ви впечатленията от там? Ами много хубави, какво да ви кажа. Аз в Копривщица съм идвал много пъти. Видяхте ли порутената хижа? За съжаление видях порутената хижа, да. Видях нещо хубаво, което е направено, обаче тук от вашия мотоклуб Върховата чета в Копривщица, да, който момчетата са възстановили заслона. Да. Но за съжаление хижата е в трагично състояние. И това, което говорихме с нашите общински съветници и с Митко и с Динчо, беше, че каквото зависи от нас, ние ще съдействаме, за да може тази хижа да бъде възстановена. Доколкото разбирам, проблемът е в взаимоотношенията с Българския туристически съюз. Самата община може би трябва да прояви доста по-голяма активност. Разбираме, че има средства даже, които са събирали тук в Копривщица и които никак не са малко. 215 хиляди лева. Ама не, те ги няма. Аз, доколкото разбрах, ги има, но това е нещо, с което ще се ангажирам да проверя в Българския туристически съюз. Така разбирам. Това беше по времето на Иван Кисяков, кмет Иван Кисяков. Това, нали, е вече само като разговор. Кмет Иван Кисяков, когато беше кмет, тогава дойдоха старото ръководство на БТС и наистина имаше изработен много хубав проект. Започна набирателна сметка, но до там. После, доколкото разбрах, председателя беше починал и там. Това е. Задължително е хижата да бъде възстановена. Аз, колкото разбирам от хората, с които бях там, имало е ски влек, мястото е страхотно, изключително не, красиво. Не, ски влека беше тук в друга места. Е, така ми казаха, че отива сега. Аз нямам представа, за първи проект път се качвах. За там. Така ли? Проект беше. Ми, така или иначе, имайте предвид, че мястото вие го знаете много по-добре от мен. Наистина много красиво. Аз ви го казвам като човек, който е влюбен в планините, пък живее в другия край на България. Аз съм от Варна, както добре знаете. Наистина е грехота тази хижа да не бъде възстановена. Но много варненци са идват в лятото в Копривщица, даже и къщи си купуват. Еми, аз съм идвал също лятото с децата си, когато съм ги водил тук да им покажа един от най-хубавите български възрожденски градове. Така. Другото нещо, с което ще се ангажираме, и то ще стане още в следващия мандат на Народното събрание, е да възстановим практиката, при която се отпуска специални целеви средства от държавния бюджет за възрожденските градове и села в България. Особено тези, които са и с статут на архитектурни резервати, за да не се налага поддръжката им да ляга единствено и само на общинските бюджети. Тъй като Копривщица е част от националното културно-историческо наследство на България и няма как да разчитаме само единствено на скромния общински бюджет. Тоест, тук трябва да има и по-голям ангажимент от страна на държавата, какъвто имало до 1990 година, както може би много по-добре от мен знаете. Да. Така че това е нещо, което със сигурност аз като член на Комисията по култура и като бивш музеен директор с нещо друго, лично аз ще се заангажирам, заедно с нашия народен представител от София област, Ангел Славчев. Един от тревожните факти за градение е, че губим много паметници на културата поради това, че няма начин за финансиране за поддържането им. А поддържането на старите къщи изисква много средства. Точно поради тази причина ви казах, че трябва да има целево финансиране на държавния бюджет. Защото, още веднъж ще повторя, Копривщица е част от националното, даже не част от националното, но дори от световното културно-историческо наследство, така че дори да няма такъв статут, нали, формален от ЮНЕСКО, но истината е, че не може да се разчита само единствено на общинския бюджет или пък на, както се казва, добрата воля на собствениците или на предприемачи местни, защото понякога липсва воля, има желание, понякога има желание, ама няма воля, понякога има желание, воля, няма пари. Всичко това нещо не може да бъде оставено в ръцете на случайни събития. Ние обикновените хора оставаме впечатление, че желание има само на места и после нищо. Вижте, аз като човек, който първо съм историк по призвание и по образование, второ учител по професия, първа, трето бивш музеен директор и четвърто влюбен в историята на България българин, съм го приел това като лична кауза, защото и Копривщица, и много още други градове и села, които са част от нашето възрожденско наследство, са места, където няма нужда да обясняваш историята, там просто можеш да я покажеш. И тези места затова са толкова важни, защото те са част от нашата национална памет. Тук не е нужно да разказваш, просто показваш. И дори децата
без много-много да им се обяснява, могат да разберат и сами да усетят това, което е било някога. Така че е задължително просто въпрос на, както се казва, дори ако щете национална сигурност, да направим така, че да запазим наследството на града. Защото ако пиеш от извора, какво беше? Ако пиеш от извора, правиш това, което са правили и твоите предтечи на времето. Тоест ти попиваш същото, което са попивали твоите родители и твоите деца. И още един тревожен въпрос. Не знам, още повече като историк, вие ще го оцените, че нашите деди преди повече от 100 и колко години, много дълги години са работили за образованието на народа ни, на децата ни, а ние сега за няколко години унищожихме образованието и ще ни трябват още пак 100 години. Не, няма да ни трябват 100 години. Не. Едно поколение е повече достатъчно. Вижте, колкото изгубени и загубени поколения и години да имаме през последните няколко десетилетия, всичко е, както се казва, въпрос на добра воля и желание от страна на управляващите, защото и българското възраждане започва в няколко места. В рамките буквално само на няколко десетилетия те успяват да разпространят факела на познанието във всички български земи тогава, или да не са всички, в по-голямата част от българските земи, при условие, че не е имало държава, която да ги подкрепи. Ако българската държава е в ръцете на нас, българите, а не е както в момента американска колония, уверявам ви, точно 12 години. Знаете ли защо? Това е времето, в което ние ще можем да възпитаме едно поколение от 1 до 12 клас. Благодаря. Ако ние възпитаваме поколението си, ако ние сме тези, които образуваме и възпитаваме нашите деца, ние българите имаме предвид, а не чужди фондации, не чужди посолства, не чужди марионетки, няма да имаме никакви проблеми с образованието. И много бързо ще успеем да възстановим и българската национална памет, която в момента, за съжаление, страшно много ерозира. Благодаря ви, тъй като стана много дълго. Добре. Туалет, нямате ли потъм?